Здравейте на всички, аз съм Рейвън Кул и добре дошли в вече 13-ти епизод от поредицата Богомолките отблизо, в който днес, както виждате, заснемам една от моите африкански богомолки, която, както виждате, току-що е приложила така наречения кунг-фу стил, който богомолките прилагат, когато се почувстват изключително застрашени или опонента, който е пред тях, е твърде голям. Реално погледнато пред нея няма нищо застанало, но както виждате, другата африканска е взела да се катери по стената на терариума и тази я вижда през тази стена и понеже вижда, че опонента е твърде голям, прилага кунг-фу стил, с който се опитва да я сплаши. Реално погледнато, кунг-футо произлиза наистина от стиловете на богомолката, които тя владее, когато понякога се бори срещу плячката. Така че, ако се чуете кой е наистина най-добрия майстор в кунг-футо, това наистина са богомолките. И благодарение на тях този спорт се заражда в културата на човечеството. Така че това е изключително интересен факт и ето тук в момента вие го виждате наяве. Както е разкрачила предните си крака, точно това е една от позите, които богомолките заемат, когато използват този кунг-фу стил. Кунг-фу стилът реално не е атака на богомолката, която цели да навреди на противника, а по-скоро да го сплаши. При нея богомолката може да прилага изключително точни и светкавични бързи удари върху противника, които обикновенно го отказват да атакува. И както виждате, тя наистина го прилага, защото тази тук, която се катери, явно и се струва доста страшен опонент и тя си мисли, че реално е под заплаха. Въпреки, че такова нещо реално няма. Така че да, това ще бъде това видео. Не, че е нещо кой знае какво, но мисля, че наистина не бяхте виждали богомолка, която прилага кунг-фу стил. Вече видяхте. Така че общо взето това ще е от мен, хора. Благодаря ви, че изгледахте този 13-ти епизод от поредицата Богомолките отблизо и евентуално ще се видим в някой друг такъв. Ако до тук обаче това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за мен, да оставите по един лайк, да споделите видеото по социалните мрежи и да ме съветвате как да продължавам с видеята на животни и дали да ги продължавам. Това ще бъде всичко от мен, Рейвън Кул, за този епизод и довиждане.